Честит рожден ден в НТВ! Пожелавам ви още повече зрителски интерес, още повече фенове, да продължавате все така да ни радвате с хубавата музика. На целия екип на НТВ желая най-вече много здраве! Честит рожден ден в НТВ! Моята и вашата телевизия. Нека да си пожелаем занапред в ефира да звучат още много хитове и да се забавляваме заедно. Честит 9-ти рожден ден на най-музикалната, най-позитивна, най-всеобхватна телевизия в НТВ. Продължавайте все напред, все с хубава музика и надявам се ние, изпълнителите на тази музикална телевизия, да допринасяме за вашите хубави моменти за напред. Честит рожден ден! За 9 години в НТВ събра страшно много почитатели, така че това, което мога да пожелая от тук нататък, те да се множат. Целият екип на НТВ, бъдете живи и здрави, най-вече, и продължавайте да работите със същата усмивка и хъс. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday НТВ, happy birthday to you. Честит 9-ти рожден ден на цялата телевизия в НТВ. Целият екип да сте живи, здрави, много щастливи, да растете още повече и да имате много фенове. Честит рожден ден на НТВ. Пожелавам ви дълги години ефирно време, успехи и все нагоре. Честит 9-ти рожден ден в НТВ. Пожелавам на телевизията безброй нови фенове, които да гледат нашите клипове, да слушат нашите песни. А на целия екип пожелавам много здраве, бъдете все така готини, положително настроени към нас и ви изпращам безброй целувки. Честит рожден ден в НТВ! Искам да благодаря на целия екип, който ми помогна да осъществя една моя мечта тази година. И тя беше свързана с юбилейният албум 10 години Джина Стоева. Целият екип е много готин, затова ви пожелавам много рекламодатели, много фенове и много рождени дни. Моля за внимание! НТВ става на 9 години. На целия екип искам да пожелая винаги да са такива добри професионалисти и да работим съвместно. Честит 9-ти рожден ден на моята любима телевизия в НТВ. На целия екип желая много здраве, много щастие и, разбира се, творческо вдъхновение. А вие, зрителите, не спирайте да гледате в НТВ, телевизията, която ни дели музиката на жанрове.